بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Намираме се в началото на месец Рамазан, месец в който Аллах Субхана ва Тааля дава рахмет и берекет. Аллах Субхана ва Тааля дава рахмет и берекет толкова, че човешкия разум не е в състояние да го обхване. Ето защо подготовката за този месец започва много по-рано. Месец Рамазан започва, когато видим луната на този месец. Фа Аллах Субхана ва Тааля казва: فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Последните години станаха време, в което мюсюлманите имат разногласие по отношение на това дали са видели луната или не. По този въпрос учените хора имат спор от времето на Мухаммед алейхиссаляту ассалям, или по-точно от времето на сахабета ради Аллаху тааля анхум. И учените хора са намерили решение на този спор, а именно там, където видят луната, да го веят, и там, където не видят луната, да не го веят. Въпреки че има и други мнения, може би това е най-правилното мнение. Следователно, ако евентуално луната бива видена в Америка, не означава, че мюсюлманите в България са длъжни да спазват този принцип и да го веят. По същия начин, ако мюсюлманите на едно място видят луната, не означава, че всички мюсюлмани по света са длъжни да спазват този принцип. В нашето съвремие има възможност, когато се види луната на едно място на Земята, да се обяви абсолютно навсякъде, защото средствата за масова информация позволяват такова едно действие. Въпреки това обаче, за да се избегне разногласието между мюсюлманите, най-добре е хората на местно ниво да следят за това кога се появява луната. Има и друг един въпрос, а именно изчисляването на появата на луната. Аллах Субхана ва Тааля в Корани Керим казва: «Ешшемсу бел камеру би хусбан», което означава, че по принцип изгрева на Слънцето и изгрева на Луната могат да бъдат изчислени. Ние сме свидетели, че 10 години или 15 години предварително се обяви, че на еди коя си дата ще има лунно затъмнение или слънчево затъмнение. И ние сме свидетели, че това става факт и се вижда. Как тогава не е възможно чрез научните постижения, чрез астрономията да се достигне от там, че да се изчисли кога ще се появи луната, за да започне Рамазан. И най-важно, човек е необходимо да спазва принципите на обществото, в което се намира. Следователно, ако в България е обявен Рамазан на определена дата, той трябва да се спазва от всички мюсюлмани, които живеят на територията на България. Ако Рамазан е определен на определена дата в друга държава, дори и човека да от България, трябва да спазва принципите на територията на страната, където той се намира. Тази гледна точка, спазването на единството на мюсюлманите е от най-голямо значение. Аллах Субхана ва Тааля да приема улуча на всички. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату.